Аз казах, всичко, което е пред вас, всички знаем, че е от Жеко и Вярка. Толкова е имал, толкова е дал. 10 лева за викача. Чайски и мартиниски специална е. Кой? Алеко са певеци. Алеко, мънки! Алеко, мънки! Няма го. Изчезна. Изчезна в София. Кой? Кой? Васко, можеш ли да направиш музиката специално за, за Мартинчо, за Мартинчо нашия? Ей, Гриско, тази песен не направих след като чу, че някак си забубили сме българския дух. Добре дошъл в България, това е моята страна. Тук е страна, обяви за гъткеки машан с гетонакистите аромажа и силен проблеми с Борко и Миланка 80 лева Борко и Миланка и 50 лева Ушуило Христо Христо, мисля, че беше Христо Ушуило Поромяса 50 лева накистите ари с ясен проблеми нещо с... нека да е жив и здрав Жеко и неговата булка това всичко казахме от тях Нека да са живи и здрави, а сега нека да поканим майката и бащата на Мария. Кънчило с неговата съпруга от Сливен, която е. Добър вечер, чистита ви радост. Някакво пожелание към младоженците, моля. Да са живи и здрави, Бог да ги благослови. Както каза Вяра, аз много давно искам две близначета да имам. Ако Бог казва, нека бъде. Ако Господ е казал, значи трябва да стане. Кънчо, нещо да пожелаеш? Добре, окей. Ама само с пожелание не става, за да подкрепим младоженците, пък и близнаците. Трябва двойно и тройно трябва да се отчетем, нали? А сега казвай. Чакай, чакай, къде бърка ми, чакай! Кънчо, какво става тук, бе? Бърка ми, пазви, пазви, тука! Един златен пръстен! От майката на булката! И то е за булката обаче, не е за зетя, да знаеш. А, и за зетя ли има? Ей! А па за зетя е по-голям! На булката беше по-малък, тука гледаме по-голям. Този може би е 5 грама, но това беше 2 грама. Зете, заповядай. Ей, 5 лева за микрофона, 5 лева за Панасоника и 5 лева, 10, 5, 10, 10 за оркестъра. Сто лева от майката и бащата на булката първо време.
кой? Цялата маса с масата, с бирите, с уискито, тука. И зълвите нека да дойдат тука. Зълвите кои са? А, Васко, скачай, Васко! Тука ли си, бе, Васко? Е, Пешо, айде, бе, Пешо! Къде си, бе, Пешо? Кечако! Продължи. Още 100 лева! 200! Оркестъра продължава! И гостите от Маломир нека да бъдат тука! Канаки умитияти от Санкоя Канчен да имитим ти Цанкон и Цанкоя ди каз кон си он. Айди! Ама да ди каз да кон ме навизил. Аз като слимно старин ги стига така ни качи на херди. Ами ке жена са слимно ска ке си най-бар ке че чедис. Още 100 лева! 300 лева! Ама ту на сен слимнуста. Ама ту на сен слимнуста. А ту бе така пенсияно. Уцен кое? Кечаков! На Булката нека да заповядат тука. И нейните братовчеди и братовчетки нека да дойдат. Едно, две, три. Айде по-бързо! Нямаме време! Кечакос! Кечакос! Казахме до тука. И още 100 лева, 500! Верка с мъжа си нека да дойде тука. Кръсника и кръсницата нека да дойдат. Кумът и кумата, Васка, Васко и Тодорка.
Зинка. Зинка нека да дойде с Калаян. Айде, Калаяне, Калаяне. Е, ама... Калаян нека да дойде. Кечакос. Живи и здрави, Марча, със семейството. 50 лева усупа промяса. И си ли проблеми, жалъбски, може би, Мотязоро. Коски си зияса. Следващия... Нека да дойдат... Чичусите, братята, лелите, чинки, стринки, на зете, на младоженеца. Радка! И Разия, Коркори, 30 лева. Чичуси, лели, чинки, стринки и те нататъчи. На младоженеца говорим. Калуяно Сливен. Агна Соли чуди за напи. Укало Сливнустар. 50 лева. Първо мяса. Някакъв поздрав. Кой? А, нека да са живи и здрави младоженците. Следващия, моля. Бокуци. Михаил, нека да дойде тук с Анка. У Бокуци. Кечили на контейнери. Кей си номаги? Ту прибери сати пара зали. Ту взем виновно, ту. Ади бе, покуп. По-сигуляс, по-сигуляс. Кали къщета, зати ще са маги за Мики Маус. Покука, тука. Катка, катка, пашмандио и пашмандио. Ши се чело бокуци. Мангите, сал мангите. Ма, кто тут был? Ти си лева чело разя. И по макуски люми, Коркори. И Анивка, ти у Михалчус. 100 лева първо време. Лака чая, лака унукис, лака гюведис, лака бороля. Нека да заповяда тук. Телеманди. Аяна стар. Кечакос! Аяна стар, кечакос!
му катата ти шиди са попук. 100 лева казах ми до тука. Още 100. 200. И още 100. 300. 300 лева у Михалчевски Яринска. Иличко, котлоско лачало, лачу кечако с котлоско кемески. Християн, нека да заповядат. Наксутаро, Бокуцио, Найбаро, Агна, Асен, Асен, нека да дойде при мене. Угошис. Анто, да, кикими, Гошис. Асене! Угошис. Ей, сино майка, ей, сино. Ани бе, ани бе! Тебе чакаме. Ани бе, Асенчо, давай бе, да. Музиката първо ще платиш и после музика. Давай! Ила тук дай по 50 лева на музиката, на викача, на камерата е тук и, и така музика ще има. Ти... Къде е булката бе? Булката къде е? Давай бе! Богуце Жапешка, ето та накна. Казвай! Ела тук, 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 камерата, тук. Ко 20 лева, кой за музиката? Казвай бе, казвай! Ей да научиш, но кой? 20, 40, 60, 80, 100. Голя музика, Осман Паша искам. 100 лева и кошисар, Осман Паша. Осман Паша, величко, музика, Осман Паша. На женсала. Ама женсала, ама аграта мотел, таки мелодия. Наши включи злором. А към мота само и мелодия, веднага ма ке разва. И мелодия само мотено. Народно. Казаха се не, 20, 40, 60, 80, 100, още 100 лева, 200 лева, окоши истинески роми и рабиш. Иноки чеши. Иноки чеши. Давай един кючек. С гито... Следващия, моля. Асене, тръпни съм. Моля ти са. Надежда! Петлева за... Микрофона. Петлева за Панасоника. Заповядай. 10 лева специално и Виличкуски. Yeah.
Лет поздрав, Надежда казва за Зети Стоян, който е в Белгия. ...20, 40, 60, 80 до тука, 100 лева, казахме. 100 лева първо време! От Надежда! И с поздрав за Зеци, който е в Белгия, Стоян. И който, помежду другото, ми е син на мене. Моя син. Готово си, почини или... Кечакос! Жан на Ахина сте на Бестерален. Омъстник поромяса и стоянка са 50 лева. Здравко с поромяса Леско Чов 30 лева. Ти Леско Аверчов, Мишо с поромяса ода 30 лева. Нека да са живи и здрави. Прекъсни за са Кайчибас. Още 100 лева и Деждатар. 200! Каска чая. И Деждака чая, коменка така. Лак боролителка така, лака гивенистенка така, лак... Ти лако чотелка така. Кечако с върбицако, кечако с хурду, кечако с върбицако. Ади ба! Още 100 лева, 300! Лаки биби, разлика, тенгилкътка! Лака права, коменкътка, полуминца! А, сора, добре, сора, сора! Сорак, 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 сорак! Увеличко сте от катката забал, увеличко си. На момента и то с мента. Айде, братенце. Сол. Тигри, майка, тигри. Let's go.
Тук си лачута, Терес. Още 100 лева, 300. 300. 400. Още 100 лева, 400 лева и деждатар. Лака права, коменка така. Ти не га румедате. И за вашето добро настроение се е погрижил Величко от Котел, най-добрия! Уаликус телкатка! Уаликус! Уаликус катка си уманки! Алеко! Алеко! Ео, жена хаве! Есо, есо! Така, продължаваме специално! Маку сен, за нека! Аде! Бълячо, зелачо, за маку! Я да има! Супер! Пожарно специално и за Драго, и за Дани, Холандия, обичаме ви. 100 сърца и 100 души за тебе ти кунта. Живи и здрави! 400, така ли? И още 100! Още 100 лева и деждата 500 лева! Нека да е жива и здрава! О, Алеко! Казвай, кого? Специален поздрав и Алекуски! Алеко, Алеко! Ама какъв Алекус, нали? Кечакос! Гайда, гайда! Гайда, гайда! Натка, еме Озаман Веско, нека да дойде от си първо мяса. Веста лева, Веско, с жена си. Гайда кичек. Ей!
казах Веско. И сина му на Веско Драго още 100 лева. Специален поздрав за сина и всяка Заран. Yes. Всяка Заран с визота си ти освежава ти нашите души. Да там ти мъскравата сме. Утрото радост не ни донесе. Но спирените даваш благота. А на жапи дони вече не вихна. Вече там добри мъскравата сме. Ти чудес ти худата мине. Твоето слово е слово на живот. Ти си моя вечен мил покров. Браво! Жив и здрав да си! Следващия, моля! Осливен! Лангелис! 50 лева паромяса! Следващия, моля, Мартинис! Три милка! 5 лева за оркестъра! Сто лева за младоженците! Всички гости, нека да станат на място, всеки на масата, където е, и Кючека нека да засвири. Кючекос, особено мачата Кени. И още 100 лева, 200! 200 лева и Мартиниста, телескономята и милката. Бус, бус, взете с булката и Мартин със своята съпруга. Ова. Принцесо моя, живе ти! Тебе пея тази песен. Без тебе време те врача. Аха, когато ти не си дой. Вече ти всички сте добри, но всички вас я ви е да. Осиден! И Марикако братовче да се понес, чела 50 лева. Следващия. И ческа стърната армангата жена, дали и си или на не. Има ли, няма ли? От мъжката. Сто лева! Оборкас! И той от Филиповите! Патрона Филип! 100 лева! Борката! Танго! Специален бус за Борката и Вярка! Уз
мусих любовта ти. Стадеш аз толкова не полуш. Душата ми гори се за те ще пея. Но аз не чака се за те ще пея. Живи здрав, Боре! Само толкова си, бе! Боре, и ти си вече от Филиповите, да знаеш! От Филиповите си! Следващия, моля! Следващия! Добре, бе, нека да дойдат, бе! Родата нека да дойде, племеници, племенички, всички там! Аз не мога да ги знам всички подред! Алеко и Златка! Двеста лева! Алеко и Златка! Цялата рода нека да дойде тука! Кечаков! Жони, добре, Жони ще кажем 100 лева първо време. Омажата на притеснизем пи. И вземи са сира, че оправи винати. Мага само спокойно, кеча коя хора с ормел. 100 лева първо време, Жони. Леска пеята е така поломинца. Племеници нека дойде тук с жените. Брат му нека да дойде, сестра му нека да дойде. Баща му нека дойде по кука. Кечакос! До тука. И още 100, 200, Кръстника, Васко и Тодорка нека да дойдат, сватовите нека да дойдат тука, Кънчо и Марча. Лайра машата изтегли зимпи, само касто ченда са. И братовчените нека да дойдат. Ай там, Бени стелка така паромяса, у Златко стелка така паромяса, и Радка тел, у Али тел. Бус, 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 бус. Поисках любовта ти с надежда, отговор не получи. Душата ми гори, все за те ще пея. Но аз те чакам, все за те ще пея,
se za te, dugino moja. Искам и за аз да дадам една. Thank you very much. Благодаря ви, живи и здрави. 50 лева, Десман. Обаче, консиас. Консиас. Момента за губизинтър. Уисен! Ти и Мирям! И Калушин да Руисен! 50 лева, дела първомяста с като наки. Стута, Роми, Сили, Буци. 50 лева. И Минка Тилмити! И някако с гумити. 70 лева, одържала пески. Живи и здрави да са. Следващия, моля. Теткала мама с... Ама, да бе, знам. Ама и си, аки ти. А, окей, окей, окей. Умемет, Тизаура, 150 лева. 150 лева умемет Тизаура дена. Зелена яка. Зелена яка, калена луна, айде чакай, руки камера. Зелена яка, калена луна, айде чакай, руки камера. Кажи ми да-да-да или не, рада ми била. Кажи ми да-да-да или не, рада ми била. Теперь ви казва, кой е шпикера? О, стоп! Аз не съм шпикера. Ами аз се трябва да ръководя. Ами не ми каза. Следващия, моля. Вакирантар и чески страна. И чески страна означи зла. Де ми почасмал Калуянис. Еми да, опрала и чески страна. Опрала и веркака. 50 лева, 80, уалико су мънки, 80 лева, делаймо до женци. Мона мангила, дикна шутар. 5 лева за викача и халиме, ти у искус, 5 лева за оркестъра, ебау! 5 лева за оркестъра и халиме, ти у искус, 100 лева за младоженците. Анка Чоурогътка. 50 лева да дела кръче и си Васко, стар Васко се нас. Честит рожден ден специално и Алина Вакла и Янеки, оркестъра. Честит рожден ден. Окръсните, тенгетка, окръсните. Окръсните, тенгетка. Честит рожден ден. Happy birthday to you, Millionaire de Pablo, и всички екстри. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, happy birthday. От Ивански, от Тошко с Паромяса, 150 лева и Михалчушко кювес от Тошко с и Деждаса. От Златко с ти и Милена, 100 лева и Стевка ти и Павлина и Курнико с Кюромир, 50 лева и Зилия ти умеме, 50 лева. А, у Стефани стелкатка. У Стефани си кивесат Хеленле Кечакос. Кечакос! Кечакос!
И бомбона ти лаве, 50 лева. И Тудорка, я ме туски чай, 30 лева. 30, нали? 50, извини се. 50 лева, ой да коргури, нека да са живи и здрави. 50 лева и стойка теористе. Омиткус и Радка, 50 лева. И Стефкус, комиткус. И Вишка. И Стефкус, кюлюми, 20 лева, горгори. 25 лева от Медово. Ленчето. 25 лева. Нека да е жива и здрава. 100 лева от Нейчо. 100 лева у Нейчо с Катя. Може би кекманша, някои хора не ги знаят, но ние ги познаваме. Нейчо и Катя, 100 лева. Той е налегло Нейчо. Нека да е жив и здрав. Велико сте и Мирям, 50 лева. У Велико сте и Емика, 50 лева. И Милена, Горгори, 50 лева. И Дежда, Горгори, 40 лева. И Димка Тилкошус, он е от градешките там, къде беше там, колко е, 150 лева. 150 лева, Гошо, с жена си и 10 лева за оркестъра от сина му. Алеко, Алеко, 10 лева за оркестъра. Алеко, ако обича Мишо, да заповяда на дансинга. Харес, Миша. Едно сърце, 100 сърца или едно сърце? 100 сърца. Нали така? Окей. Също врате, пускайте го. Пари, дай, баба, мами. 100 сърца и 100 души за тебе, Микота. Но минута, аз лете, те не бих живял. От Тошкос, Коромяса, 50 лева. От Тошкос и Осман Сгучов. Агена, Фрима, моменто. Добре, казвай бързо. И Ейша, и Настус Кирлюми, 40 лева, Коргори. И Веркака Манжа, Коменка, Капашманди. И сега не спори. И Веркака Манжате. И Верка Каманша. Окалени сте, Зинка. Окалени с Баромеса и Зинка за 100 лева. Първо време. Окръснико е. И сватовите на Калуен нека да дойдат. От Салмано. Окръснико е. И сватовите от Салманово. Сина му и жена му нека да дойдат тук. И дъщеря му с мъжа си нека да дойде. И майка му и баща му нека да дойдат тук. Кечако! Thank you.
Калуяне, 100 лева казах до тука. Продължаваме или какво правим? Още 100 лева, 200! Умеме ти, Вълкус Кучов! Първомя са 50 лева! Учи ми! Първомя са 40 лева! Лески на макерат бях сигурни! Продължи да се калояниса! Макерам 200 жигатка! Още 100 лева! 300! Гайда, Кичек! Гайда! Момент! Ей! Ей! Леско другарите, Ингилкатка! Кон си? Леско другарите и Калояниско! Умиши стелкатка и Минкаса! И хача ти Уиличус! Гайда, Кичек! Кичека продължава! Еника 60 лева. Браво! 5 лева за оркестъра. 5 лева Еника, чисто. Ласан, дългатка, Ласан. Ласан. Аз съм Мартини. Ласан от лизерите, детка! По-бързо! Колеги, брожаваме шадарвани, айде! Айде! Калеяниски специално! Пада 100 лева, калеяниста 500! И калеяниста 500, няма проблем да си каза! Peace.